Здравейте, Сияна. Как сте? Много добре, благодаря. А вие? Искате ли да пием кафе днес? Разбира се. Кога ще е удобно за вас? Забелязахте ли нещо? Хората в диалога говорят формално. Здравейте, аз съм Сюзан. Днес ще говорим за формална форма вие, кога да говорим формално, как да говорим формално. Релаксирайте. Започваме! Кои са формите за вие? Формите за вие завършват на ате, ете, ите в сегашно време и хте или ли в минало време. Например, казвате, живеете, говорите, казахте, живели. Когато пишем вие, е винаги с главна буква. Уважаеми господин Иванов, получихме вашето CV. Виждаме, че имате опит и искате да започнете работа веднага. Можете ли да дойдете на интервю на 12 декември в 9 часа в нашия офис? Очакваме вашия отговор. Поздрави, екипът на Анимов. Когато сме в институции, като министерство, община или банка. Но и когато сме в пощата, магазин, ресторант, офис или друго обществено място. С кого мислите, че трябва да говорим формално?